Славата на плейбоя пацата се носела не само в тебе. Ами извинявай, по-бавно, за да мога да илюстрирам. Славата... Ние сме екипен отбор. Мисли като за екип. Аз взимам 1000 решения в минута. Какво трябва да изиграя? Какво да направя? Славата на плейбоя пацата се носела не само в Дебелец, но и в по-тънки села и градове точка. Нямало момиче, което да не легне с пацата още след първата среща. Точка. Точка. Да легне точка. Ма чакай, след първата... играй любовта. След първата среща... Точка! Даже едно момиче легнало още на опашката за билети преди киното. Точка! Сега ще кажете за петайка, че в Дебелец нямало кино. Точка. Има. Точка. Ще умра. Само па точка. Ли каза да кажа точка? Ема не кажи, някой друг препирател. Добре. Тук се скача много. Даже имало комплекс. Какво е имало? Имало цял комплекс. Тире. Кино. Запетайка. Градска баня. Запетайка. Чакай да ги изпера. Дънките. Мол. Какво? Мол имало мол. По ескалаторите тъпа ги няма. И канал за смяна на маслото. Там пацата си имал пълна програма. Водел приятелките си на кино. Прекарвал ги през банята. Купувал им ново яке от мола. Предплакна. И така им казвал. Да. Айде сега, като си с това якенце, слез под колата да смениш маслото. Кавички. И в канала пацата ги минавал по-бързата процедура. В Дебелец вечер изнасял от сградата... По-бързо, че ще загуби вица логиката. Изнасяли от сградата на киното мола и банята и на тяхно място отваряли дискотека. Една вечер пацата се запознал в дискотеката с ослепителната красавица Феофания. След 10 минути флирт, пацата и Феофания вече влизали в апартамента на момичето. Тогава Феофания му предложила: аз ще отида в банята, си взема един душ, а ти иди в хола и ме изчакай. Феофания влязла в банята, а пацата отворил вратата на всекидневната, светнал лампата и изтръпнал. На дивана лежало огромно куче. Плейбоя се оплашил, загасил веднага лампата и затворил вратата. И решил да изчака в коридора. Дали от оплаха или защото в дискотеката пил водка с сок от круши, уиски с сок от круши, ял круши с сок от круши, на пацата рязко му се доходило до туалетна по голяма нужда. Ма наистина голяма. И наистина му се доходило много. За негова беда, банята и туалетната в Феофания били на едно и също място. Пацата стиснал зъби и бузи и си казал, ще устискам. Което преминало в неувереното, трябва да устискам, а малко по-късно и в нетърпимото, не мога да устискам. Феофания била вече един час в банята, тогава притиснат от обстоятелствата на пацо му хрумнала гениална спасителна идея. Той е решил да влезе в хола и без да светка лампата, да си свърши работа, а след това да натопи кучето. Тихо-тихо пацата изпълнил своя план, влязал в хола и закал се на мукета. Бе, много лака, бе! И закал се и затворил вратата.
и затворя вратата. След това седнал доволно отново в антрето и зачакал. След малко Феофания излязла от банята и очудено попитала. Ма Пацо, защо стоиш в коридора? Що не изчака в хола? Ми, защото там има огромно куче, казал той. А Феофания казала, няма страшно, то е плюшено.